Истинските изненади за тях обаче тепърва предстоят. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Какво сте ни приготвили? Една песен на Джими Съмървил, You Make Me Feel се казва. Супер. Добре, а българска песен? На Марио Скуркински. С кое ще почнете? С You Make Me Feel на Джими Съмървил. Окей. You make me feel mighty real. You make me feel mighty real. When you've got me going like I knew you would, and the music's in the air, I feel real hot. Then you kiss me there and it feels real good, 'cause I'm larger than man. Аз те познавам по гласа. Кой е той? Това е Иван. Светочива. Ми да. Той. Ау! Дайте следващото парче. Мен много ми което харесва обаче. Изабела. Да. Изабела, дайте втората песен. Чакай да... С кого се занимаваш? Танцувам в Калигула. Да. Аз не го познах. А естествено ли са ти гърдите? В смисъл, Аз искам следствие на хормони ли са? Едната да. Здравей, миличко. Много хубави гривни имате. Притеснявам се малко. Много стилно. А и то колан тип Междузвездни войни. Ого. Да ви спея още една песен. Да, на всяка цена. Как? Вълшебна нощ се спуска над града, красиви хора търсят нежността. Защо се скрихме двама от тъща? Защото там, тиридам, тиридам, дали от любовта, дали от ей така. Защо се скрихме двама от тъжда? Защото там, тиридам, тиридам. Да, стига. Предлагам да пуснем Изабела за Софийския кастинг. Браво! Браво, скъпа, браво! Браво. Нещо да кажете на участниците, които тепърва ще севат. Успех на всички. Обаче беше много готин бе, човек. Ама много готино, Евола. Ванката как се е направила, Евола? Перфектен травестит. И се държеше... Най-беха смешни краката ви. Как беха сгинати като на И застанал така. Като влезе не го познах. Нали? Защо не приличаше на себе си, обаче викам, бе Боже, той ли е, не е ли той, той ли е, не е ли той. Мислиш, че съм се объркала по едно време. Да дойде, моля, гримьорка, защото и да извърши червилото от Иван.